Здравейте, и Целин Варан, welcome в днешното книжно видео. След едномесечно отсъствие накрая се връщам с по-продължително видео. Този месец юли качвах най-често кратки видеа и не успях да се включа с едно по-дълго видео, защото исках да прочета поне още 2 книги и тогава да се включа с книжно ревю, за да ви покажа кои книги съм прочела през последните няколко месеца. Ето тези всички. Днес ще говоря за всички тях. Ще кажа по няколко думи. Надълго и на широко ще си говорим за всички тези книги и може би и за живота, защото моите книжни ревюта винаги засягаме някакви теми, свързани с живота. Първата книга, с която започваме и последната, която прочетох преди няколко дена, е Welcome to the Hyeonam-dong Bookshop от Hwang Bo-reum. От корейски писател е тази книга. В момента събирам книги от корейски писатели. Насочила съм се към азиатската литература повече и така моето внимание най-много е насочено към корейската литература, но включвам и японска от време на време. Тази книга е съвременен корейски роман. От издателството е Bloomsbury. Книгата е невероятна. Това е първото, което ще кажа. Второто, което ще кажа за тази книга, е същото, което написах и в Goodreads. Тази книга е една топла прегръдка. Това е топла прегръдка, която имаш нужда в трудните си дни. Точно това е тази книга. Да се вълнувам толкова за това книжно ревю е първо, защото аз не очаквах, че един ден ще седна, ще записвам видео, ще ви говоря за книга, която е на английски. Съм прочела книга на английски. Тази книга я взех първо, защото гледах ревюта за нея, много ми хареса, исках да я прочета, и второ, защото е като мой учебник. Тоест, аз взех тази книга, за да стана по-добра в английският език, за да се уча. Аз не чета тази книга, защото съм добра в английският език, защото го говоря много естествено, много свободно и да правя такова впечатление, че аз съм много добра. Аз съм взела тази книга като ученик, за да се уча и да ставам по-добра. И миналата година, когато започнах да чета, аз я оставих. Миналото лято беше август, когато я започнах. Сега ще ви разкажа една много интересна история, защото аз имам много интересна връзка с книгите, но след малко. Когато я започнах, не ми вървеше и я оставих. И аз тогава малко така се отчаях, да го кажем, че аз няма да мога да я прочета. Когато започна нещо и не го довърша, мен това много ме дразни и ме яде така отвътре, докато не го свърша. И си представете, че от миналия август до сега, всеки път, който видя тази книга, мен това много ме дразни, че съм я започнала и не съм я довършила. И когато си прочетох тези 2 книги тук, за които ще говоря малко по-късно, аз си казах, преминавам към книгите си от TBR от миналата година. Всички тези книги, които съм започнала и не съм довършила. Казах си, започвам да чета Welcome to the Hyeonam-dong Bookshop, защото това не мога просто. Трябва да я прочета. Не ме интересува дали 3 години ще чета, 1 месец, колкото и да е време, аз ще прочета тази книга на английски, просто за да докажа на себе си, че аз мога да го направя. Нещо такова. Да докажа на себе си, че мога. И в момента аз се чувствам горда от себе си по някакъв начин, че в момента седя тук, записвам видео и ви говоря за тази книга прочетена. От мен, прочетена. Четох я месец и нещо, месец и половина, да кажем, дори няма и половина, може би, не съм сигурна. Месец има, може би няколко дена, нещо такова. И аз в момента съм я прочела и правя книжно ревю за нея.
Това е една от причините толкова много да се вълнувам, защото аз не вярвах, че един ден ще седна и ще говоря за тази книга като прочетена и ще кажа, прочетох първата си книга на английски. Прочетох я. Да, не казвам, че 99% или 100% съм разбрала всичко, но едни 86, някои странички, 90 мога да кажа, разбирам. Нали, сващам контекста, знам за какво се разказва, щом разбирам това е добре. Някак си съм щастлива и горда, че го направих за себе си. Че не се отказах, взех тази книга, казах, ще чета, колкото и време да ми отнеме, ще я прочета, ще докажа на себе си, че мога. Трябваше да кажа и това за тази книга, нали. Прочетох я и вижте колко много съм си отбелязвала, колко любими моменти имам от тази книга. Най-вече съм щастлива, че я прочетох и доказах на себе си, че мога и с упоритост, и с старание, с дисциплина и с това да не се отказваш, неща да се получават. Така, нека да започнем обаче, стига вече толкова съм ви се хвалила тук и съм говорила за тези неща, нека поговорим за самата книга. Тази книга в Корея този жанр го наричат healing fiction, ако не се лъжа. Аз се чудех, нали, защо хилинг, защо изцеление. Но когато започнах да чета книгата, разбрах. Тази книга може да ти помогне да се изцелиш. Може да те помогне да се пречистиш, да започнеш наново. Има този хилинг процес в себе си. Книгата е наистина много уютна. Не препоръчвам толкова директно книги, но тази книга ви я препоръчвам. Ако искате да си я четете на български след около 2 години, не се чудете, излезе ли на пазара, купете си я, прочетете я, без да бързате, лекичко, с вашето си темпо, каквото е такова. Ако пък сте привърженици на английски, да четете на английски, може да четете на английски, също не се чудете, закупете си я, заслужава си това четиво. Аз не възхвалявам неща, които не са ме докоснали така дълбоко в сърцето. Заслужава си. Накратко, къде да започна? Книгата се разказва за една жена на име Йонг-Джу, която в един момент просто се отказва от всичко. Напуска своята корпоративна работа, добре платена, нали, работа, развежда се със своят съпруг, вие ще разберете как нещата са се случили. Изобщо слага край на много неща от миналото си и си отваря книжарница. Да, в квартала Хьонамдонг. И тя от малко обича да чете книги и има една своя детска мечта да има своя книжарница. И в този момент, в който тя напуска работа, слага край на много неща от живота си, нали, затваря една врата и отваря нова, единственото нещо, което е било в ума ѝ е да си отворя книжарница. И с всичките си спестявания, които има, тя се отваря книжарничката в този квартал, Хьонамдонг, както казах, и всичко започва да се случва, т.е. и всичко започва да се развива тогава. Не само за нея, но и за всички клиенти в тази книжарничка, която ще посетят. На пръв поглед книгата е перфектна за хората, които обичат книги, които са книжни любители, нали, хора, които дори искат да си отворят някой ден да имат своя книжарница. Първо, защото кой книжен любител не обича да чете за това. И второ, защото ето тук с синьо съм си отбелязвала. Това са всички, ще ги наречем маркетинг идеи, нека така да ги кажа, нека така да ги нарека маркетинг идеи, които човек може да си вземе от книгата и когато реши да си отвори своя книжарница, да ги използва тези идеи. Но всичко не свършва до Йонг-Джу и нейният живот, нейните трудности в живота. Тук ще се срещнем с много герои. С това момче, който прави кафето, той, как се казва, бариста. Корейските книжарници, може би в други страни по света, като в Европа не съм сигурна, за Корея мога да кажа, голяма част имат кафене, книжарница, но и кафене. И, нали, нормално като се пишат корейски писател да е по същия модел. Ще се срещнем с Минджун. Минджун ли беше той? Много им бъркам имената. Минджун, който е баристата, с неговите трудности в живота. Йонг-Джу ще се срещнем с Джими, жената, която носи кафето в книжарницата, с
Една жена, забравих и името, Джунсъх, не съм сигурна как тя се казваше. Тя е клиент на тази книжарница, но намира своето уют в тази книжарница и след това тя от един клиент се превръща в приятел на Йонджо, в приятел на всички хора, работещи в тази книжарница. След това ще срещнем се с един автор в книгата, който се казваше... защо се не мога да му запомня името? Момент. Сега ще намеря... Как се казва? Сенгло. Не съм сигурна как точно да произнеса името му. Той е автор на книги. Ще се срещнем с неговия живот. Тоест всички тези хора, тези имена, които ви изброих, може би има и още няколко. И майката на Минчол. Само че забравих името. С много персонажи, много хора ще се срещнем тук. И всеки един от тях има трудности в живота. Или е имал, или има. Всеки читател може да се препознае в тях и да научи по нещо. Това е хубавото на тази книга и затова тя, според мен, е докоснала толкова много хора. Първо, защото наистина носи много от самата книга. Самата книга има тази атмосфера, живей по-спокойно, по-бавно. Дори докато четеш, някак си съвсем естествено ти започваш по-бавно да четеш, да не бързаш толкова. Има това забавене, едно забавено темпо. Спри да бързаш, карай го по-спокойно. Не бързай чак толкова. Тази книга носи такъв тип енергия, спокойствие, уют. Нещо, наистина книга, която е перфектна за есента. Има това есенно усещане, есенни вибрации. Но аз реших да прочета тази книга лятото, защото миналата година август я започнах и си казах, и сега искам да си я прочета. Но знаете ли, както героите в книгата, така и аз. Много интересно. Тази книга я започнах миналия август, когато бях в труден период. Косвено. Нека да го наречем косвено. И довърших тази книга, когато доста по-пряко, лично към мен, също съм в труден период и съм имала трудни моменти. И довършвам тогава книгата. Това, наистина, аз имам много интересна връзка с книгите си. Не знам дали при вас е така, ще се радвам да ми напишете в коментар дали при вас е така, но всяка една книга, която съм прочела в живота си до сега, е пряко свързана с това, през което преминавам. С това, от което се вълнувам. Тук имаме маркетинг, аз се вълнувам от маркетинг. Разбирате ли, не е само това. Минавам през защото всеки ден човек преминава през някакви периоди, чета тази книга и тя ми казва това, което имам нужда да чуя. Дава ми тази доза пречистване, изцеление, помощ, спокойствие, от което имам нужда. Не само тя, с всички други е така. Аз ще ви поговоря още няколко, които са така. Това е много интересно за мен. Не знам защо е така, но е някаква книжна магия, която ми се случва. Така да споделих и това. Повечето книгата е наситена с много разговори за живота. Много ценни уроци, които човек може да си вземе. Обръща се внимание на тези споразумения, които се сключват със средата. Книгата е наистина много компонентна. Засяга такива теми като начин на мислене, споразуменията, които сключваме. Има малко психология, така да кажем, разговори за живота. Изобщо обхваща много социални въпроси тази книга, изобщо като работна среда. Говори се за този бърнаут, до който достигат хората, защото обществото ни е наложило, че колкото повече бързаш, колкото повече работиш, не си почиваш, толкова по-добре. Нали знаем това нещо, има го навсякъде. Това се засяга в книгата и много други въпроси се засягат много важни, които са наложени така като обществени норми, не само да кажем в Корея, а по целия свят. И тук се разбулват много истини за това. Нека така да кажем, че се разбулват истини, обхваща наистина в сериозни теми книгата. Не е само едно приятно четиво за една книжарничка, хора, които имат трудни моменти, там книжарничката им е тяхното уютно място и си говорят за живота и някакси книгите, които четат, колко много им помагат в техния личен живот. Не е само книга как Йонджо осъществява своята мечта и как книгите имат своят изцелителен ефект върху всеки един читател. Не е само това, тя наистина обхваща много други теми, които според мен са много важни.
особено за тези неписани правила, кое, как трябва да се случи, нали знаете, има и такива неписани правила. На 23 ти трябва да завършиш университет, на 25 ти еди си какво трябва да се случи в живота. Ако станеш на 50, ти не можеш да се научиш на нови неща. Нали, тогава живота сякаш привършва, ти не можеш да промениш начина си на мислене, ти не можеш да си щастлив, ти не можеш да се научиш да караш колело тогава или да отидеш да караш ски. Нали, има ни такива написани правила, които обществото налага навсякъде по света, които тук се обръща внимание, особено така за работната среда и за това, което иска обществото да наложи, с това постоянно да бързаме, да сме напрегнати, този стрес, докъде води, защото Йонджу, както и Джонсох, с нейните име не мога да го запомня, напускат работа поради тази причина. За една част е от това, че те никога не са си почивали. Йонджу не си е почивала, както е завършила средното си образование. Тя е минала през университет, започнала да работи. Не е почивала изобщо. Само работа, учене, работа. Защо? Майко мила, аз съм още на първата книга, вече записвам 48 минути. Браво! Аз имах един момент в живота си, който много се притеснявах и тогава авторът в книгата добре, не мога да запомня името му, Йонджу организира един семинар и той трябваше да участва, но се притесняваше да говори пред хората. И той си каза, сложих край на негативните сценарии в ума си в момента, в който спрях да виждам, да мисля как хората ще ме видят отстрани. И точно тогава аз имах подобен момент и се притеснявах много и имах негативни сценарии, защото се притеснявах как хората ще ме видят. И когато прочетох това, аз не спирах да си го повтарям, че просто трябва да спра да си мисля как хората ще ме видят отстрани и тогава тези негативни сценарии в ума ми просто ще изчезнат. Така че аз тъй като тази книга съм чела месеци нещо, е нормално, че аз отвъд книжния си живот имам и друг живот и преминавам през едно и през друго. И когато тази книга беше с мен, аз постоянно намирах нещо, което ми даваше кураж или ми помагаше в живота ми, отвъд книжния ми живот. И това е наистина невероятно. И както самата Йонджу казва в книгата, книгите много помагат на хората и ако примерно си в депресия, чети книги за депресия, ако си искаш да промениш начина си живот, чети книги такива, които говорят за това. И тя точно такъв тип книги препоръчваше на всичките си на всичките си клиенти. На Минчо, който нямаше интерес нищо да прави в живота и не знаеше какво да прави с живота си. Нищо не му беше интересно, не се разбираше, майка му имаше така трудни моменти с него и всъщност Йонджу препоръча на майка му точно такъв тип книга, която се разказва за... Да, там е за дъщеря и за майка и дъщеря, които имат трудни отношения, но все пак тя, когато майката на Минчо прочете книгата си, която ми Йонджу и препоръча, тя научи нещо и беше по-лесно за да говори с сина си. След това препоръча и на нейният син Минчо, който пък по-късно ще започне да работи в книжарничката. Книга, която той така чу това, което трябваше да чуе. Самата книга е такава и самата книга казва, има го като цитат в книгата, че книгите на нас много ни помагат да намерим правилния път в живота понякога. Понякога могат да ни помогнат изключително много. Или както аз ви разказах, ето за моите случаи, в които съм прочела някои думи, те са ми дали коража, успокоението и начина да променя начина си на мислене, за да може по-лесно да премина през някакви моменти от моя живот. И всеки може да преоткрие себе си, просто защото има много персонажи в книгата и всеки може да види себе си някъде, дори в една дума, в един цитат, в едно разсъждение на героите ни, може да види себе си. Не е нужно да види себе си в изпитанията, които имат, които им се представят в живота, може да ги види в една дума и едно изречение да види себе си. Книгата е невероятна и я препоръчвам на 1000%. Не на 100, на 1000% ви препоръчвам. Много ще ви е много интересно и също я препоръчвам за хора, които така се интересуват от азиатска литература. Също ми е интересно да знаят повече за Корейския полуостров и по-така точно за южната част, за Южна Корея. Също ще ви е много интересна книгата, защото е от корейски писател и има там, някой път се споменават някои
корейски, как хората се обръщат един към друг, т.е. да, начин на обращение, какъв е начин на обращение към по-голям, към по-малък, някои ястия, примерно. Изобщо можете пък да прочетете, както се вижда тук, какъв начин на мислене имат някаква част от корейското общество и по принцип обществото като цяло. Тоест, хора, интересна е, препоръчвам вие да си я прочетете. Аз знам, че в моят канал има много хора, които идват, защото им говоря за... Някой път съм споменала, че обичам корейската козметика или пък, че обичам да слушам корейска музика. И не само тази най-новата, но и корейският род ми харесва. Защото чета азиатска литература и книги от корейски писатели. Знам, че идват хора и в TikTok, и в YouTube заради това. Затова е важно да ви кажа, че тази книга, ако сте любители, е и за вас. Преминаваме към втората книга. Вече ще говоря по-малко, защото трябваше 10 минути. Аз говорих 1 час за тази книга. Привършвам. Надявам се всичко да съм казала, което искам да кажа и да съм ви вдъхновила да я прочетете. Следващата книга, която без да искам прочетох, е от TBR ми от миналата година също, както и тази. Е за семейството и възпитанието от Петър Дънов, но мисля, че е под съставителството на доктор Светва Балтова. Издателската къща е Хермес. Доста така хубава коричка има. Книгата мъничко четиво, кратичко е, бързо се чете. В тази книга какво мога да кажа? Аз започнах чета тази книга просто защото ми трябваше да науча някои неща от нея. Трябваха ми и затова почнах да чета. Нямах друго четиво, което да засяга тази тема, свързана с възпитанието на детето и науча това-онова. Нямах друга книга, освен тази близо, буквално в книжарничката си. В библиотечката си и почнах да си чета, пък тя и така иначе трябваше да я прочета един ден. Просто тази година, защото миналата година, 2024 и 2025, много не съм към нехудожествената литература, независимо, че сега прочетох 2 нехудожествени, но както и да е, така не избягва малко книгите за личностно развитие толкова, гледам повече съдържание в интернет, чета, но не чак толкова, когато аз сложа себе си. Че смелостта да не те харесват от Чиро Кишими Фумитаки, каква беше? Пак ставаше към нехудожествената. Просто обичам да чета такъв тип книги, които засягат начин на мислене, психология, философия, личностно развитие. Харесва ми, колкото и да се убеждавам, че искам да си почивам, една част от мен не може. Постоянно търся такъв тип информация. Ако не в книги, аз онлайн така си търся и си чета или гледам видеа, не мога. Просто ми е интересно да търся и да чета такъв тип неща. За това и преди 2023 си купих и тази книга, защото исках да се срещна с Петър Дънов, така да се каже, с неговите знания, с това, което той е казал на света преди време. Исках да се запозная повече с него, с негови мисли и затова си я купих. Казах, сега съм чела на доста различни автори, но не от България, не български автори. Си казах, време е за Петър Дънов, но така и не стигнах до нея. Но тази година, без да искам, започнах да чета. Какво смятам за книжката? От книгата човек може да научи много интересни неща, неща, които може да използва. Примерно това, което на мен много ми хареса за възпитанието на детето, беше, че когато има непослушно дете, много хора и в педагогиката, и по принцип родители казват, колко си непослушен, колко не слушаш, много си лош. Тоест, наблягат на това. Колкото повече му го повтаряме, всъщност то толкова повече ще има желанието да ни докаже, че е лошо. Също ми беше много интересно, когато някое дете така не слуша и се е изнервило, много да му направи с масаж на лявата част от тук, от главата, че го успокоявало. Имаше много интересни неща в книгата и не само тези, които ви споменах, но и много други, които ми харесаха. Аз така, тук ще ви покажа, съм си отбелязвала доста. От книгата имаше неща, които наистина много ми харесаха. Смятам, че тази книжка е подходяща за родители, за педагози. Има какво човек да си вземе, пък хора, които са в момента в някакви взаимоотношения. Смятам, че така първата част от книгата може да има от полза, за да разберат за себе си с какви намерения са в дадена връзка и тази връзка да премине ли на по-горно ниво или пък не. Да си изяснят със себе си
дали с искрени чувства с този човек или поради някаква изгода. От тук човек може така доста да си напрегне ума и да размишлява. Хареса ми книгата. Едни 60% от книгата много ми харесаха, но имаше неща, които на мен много не ми допаднаха. Тоест, някакси моят начин на мислене в момента, виждане, някакси на мен не резонираха добре с мен. И аз просто директно така им направих една черта, че това няма да си го включа изобщо в начина на мислене, защото не ми допада, не ми харесва. Може би, да, имаше такива моменти в книгата и даже малко така в един момент ми дойде малко повече. Има едни поне 10 страници, които не съм прочела и оставих книгата, казах си повече не мога да я чета. Стига ми толкова за момента. Много ми допадна като това в училищата. Тук основно се говори за училищна среда. За хората, които, примерно педагози, които учат в начална училищна педагогика, много неща могат да научат. Има така добра информация, но смятам, че има някои неща, които са базови, могат да се предадат и към децата в детската градина. За по-мъничките, нали? Да, като говорим за връзката за учителя и детето, имаше това как, нали, децата да се занимават с градинарство, да сеят овошки, зеленчуци, плодове, да работят с почва, да си имат градинки в училищата, неща, които преди време е имало. Знам това от майка ми. Е имало. Той казва, че това е нещо много важно за децата, за тяхното развитие. В днешно време знаем, че чак не се набляга толкова на това. Той говори за това как да възпитаваш децата към най-малкото, да уважават животните, насекомите, цветята и че успееш ли да възпиташ от тях това чувство, те да разберат, че ние сме едно и че да го откъснеш, да го стъпкаш, това цвете, листо. То страда, когато детето от малко започне да разбере, че то страда, ти като възрастен няма да го правиш това нещо. Ще знаеш някакси, че ако ти си това цвете и те настъпят, ти ще страдаш, значи и то страда. Някакси той говореше за това да се обучава на природен начин на живот, но имаше, нали, такъв тип неща, нали, да не се стъпкват цветя, да не се късат, как да им го обясниш това нещо, че те да могат да го разберат. Нали, връзката с животните, защото всичко казва той оттам. Когато ги научиш да имат добро отношение, уважение, респект към природата, оттам нататък е по-лесно да се научи да имат респект изобщо към хората. Това е една такова важно стъпало, човекът и природата. Той държи много на това. Семейството, за бракът, за майката, да, какво да бъдеш майка, за семейството, възпитанието на дете тук, за женитбата, бракът, бъдеще. Неща, които много ми допаднаха, бяха интересни и те карат да мислиш. Аз затова казвам, че хора, които са в връзка или искат да преминат в така по-горен етап, на връзка като брак или са в някаква връзка, нали, ще имат полза също, просто за да обърнат поглед към себе си. Не да прочитат това и да си кажат, аз трябва да живея както той ми казва, Петър Дънов, а да се замислят с какви намерения са във връзка. От тази гледна точка казвам, че е доста интересно, защото те кара да мислиш, да обърнеш поглед към себе си и да си кажеш с какви намерения съм аз в тази връзка. Нали? От тази гледна точка е много полезна, но и там имаш неща, които бях като не, на мен това не ми допада изобщо, не ми харесва, няма. Е такъв тип неща, така че книгата е, нали, така 50 на 50 съм към нея. По-скоро тя ме накара повече да разсъждавам, да си включа критичното мислене и да си кажа сега, това така ли е? Би ли могло да е така? Е такъв тип неща. Следващата книга отново е от корейски писател, казва се Раздвоение от Ян Койджа. Издателството е Изток-Запад. Корицата е много красива, между другото. Книжката е много интересна, не е такова обемно четиво. Тук също съм си отбелязвала някой друг момент. Любим от книгата. Публикувана е през 1998. Т.е. тя е доста по-старо четиво и отразява атмосферата през тази година, през 20 век в Южна Корея. Книгата, за мен тази книгата беше интересна. Тя се разказва за главната героиня, се казва
Майко, забравих името. Ан Джин Джин. Мисля, че беше Ан Джин Джин, главната ни героиня. Всичко се върти около нея и нейния начин на живот. Обаче тя трябваше да намери как да е по-щастлива или нещо такова, но аз завърших книгата и лично не можах да го разбера. Тя откри ли го, защото книгата започва така. Неочаквано една сутрин, заклевам се, наистина неочаквано, без никаква причина и необяснимо защо, изведнъж в момента, в който се събудих, изкрещях. Не, така не може да се живее. Трябва да овладее изкуството да се живее пълноценно. Непременно трябва да го направя. Ще променя живота си така, че да заживея истински. И почва книгата по този начин и аз чета. Стигам до последната страница, обаче на мен не ми стана ясно как тя откри да живее истински. Много неща в книгата ми харесаха, виждате, че съм си отбелязвала. Чакайте, така ще обърна. Интересни разсъждения, които Янко и Джа е включвала. Интересни моменти от книгата, които са ме накарали да размишлявам. Но тази част в книгата на мен не ми стана много ясно. Може би ако я прочета след години, може би ще мога да я осмисля по-добре. Може би я прочетох твърде рано, не знам. Но като цяло сюжета какъв е? Имаме това момиче Ян Джин Джин. Много интересно как баща й решава да я кръсти Джин Джин. Ан Джин Джин е... Тази героиня е изправена пред един въпрос. Сякаш нейният живот е, наистина раздвоение. Значи всичко започва от нейната майка и леля й. Тя през целия си живот се сравнява живота на майка си и живота на леля. На своята леля. Леля й живее по-ухолно, тя се е омъжила за богат мъж, живее добре, но дали е щастлива, това е друг момент. Живота на леля й беше най-интересен за мен, защото ще разберете. Нейната майка обаче се омъжва за един мъж, живеят, може да се каже бедно, нямат много възможности. Майка й работи на пазара и се опитва да се изхранва с това, като продава бельо, чорапи, такъв тип неща, а бащата е, както в книгата са го описали, той е един развей прах. Пияница, човек, който не може да издържа семейство, не може да се грижи за семейство, доста буйствено, когато се напие доста буйствен, нездравословна среда. И през цялото време Ан Джин Джин е срам от майка й, честно казано. Срамува се какво работи майка и каква е средата й. И тя лъже, честно казано. Още в тинейджърски години тя лъже, че леля й е нейната майка. Един път в училище трябва родителите да дойдат и да представят свои професии или нещо такова. Тя вика леля си. Имаше моменти, в които можеш да разбереш Ан Джин Джин, моменти, в които можеш да я осъдиш дори. Но някак си книгата те учи на разбиране. Просто да си страничен наблюдател и да четеш това, през което те преминават. Живота и на Ан Джин Джин не е най-лесния. Има там своите трудности, както и на нейният брат. Той... Какво да кажеш за него? Имаше моменти, в които не можех да ги разбера, но в един момент Ан Джин Джин пораства вече. В момент, в който тя вече да създаде семейство, да се омъжи. И основната тема тук е кой мъж Ан Джин Джин ще избере за свой съпруг. И основно всичко тук се развива около това, нейни мисли, моментите с тези двама мъже, как тя сега преценява плюсовете и минусите на единия и на другия. Но книгата е повече от това. Как да го обясня? Това, което аз забелязах, че мъжете, с които тя излиза, единият архетип, не знам дали е правилната дума, на нейния баща, а другия архетип, майче ти ми ако казвам грешна думата, отиде толкова години учене на психология. Архетип на мъжът на леля й. И тя буквално сякаш, за мен това беше интересно, как мъжете, с които тя излиза, са архетип. Единия на баща й, другия на... Той какъв и се води? Калеко? Не беше Калеко. Калеко.
Добре, не съм сигурна как, на мъжът на нейната Леля. И до последно тя се чудеше. И всъщност, ако не се лъжа, тя кого ли избра? Да, тя промени начин на решението си в последния момент. Съвсем различно нещо. Наистина, ако прочетете книгата, ще разберете. Беше много интересен брата и писмото, което Леля й остави, след като почина, промени начина и на мислене, не по начина, по който вие си мислите, че ще промени начина и на мислене. Интересна е книгата. Засяга много интересни теми също за живота и за взаимоотношенията между хората. Всичко започва още от нейната майка и Леля й, когато те са били малки. Те са, ако не се лъжа, еднояйчни близначки. И всичко започва, това раздвоение започва от тогава и се оказва, че в живота всяко нещо има своята, как да кажем, всяка живота е една монета и можеш да го видиш от две страни. И двете страни са част от живота и са лице на една и съща монета. Оказва се, че живота е такъв. Аз даже, ако не се лъжа, имах така много моменти, в които казвам, да, съгласна съм с Янко Иджа, с това, което тя мисли. Ето тук ще ви прочита: светът е изтъканото раздвоение и опитвайки се да ги разберем, ние хората можем да се доближим повече до истинската същност на живота. Нямаше друго заглавие, което да е по-точно от това. Ако се вгледаме в живота в дълбочина, всичко се раздвоява. Теоретичната истина и истината в душата ни не винаги водят в една посока. Раздвоение е история за живота и за хората, които неизменно стигат до сблъсък с стена от раздвоения. Кара да мислиш, но трябва да я четеш бавно. Самата авторка казва, иска ми се читателите да четат книгата бавно, много бавно. Защото книгата не е толкова лесна за разбиране. Кратко четиво, но не гледайте в това. Начинът на написане е малко по-труден на Янко Иджа, поне на мен лично ми беше по-труден. Да вникна в думите и да разбера какво тя иска да ми каже, трябва доста да размишлявам. Кратко четиво, но трудничко написано. Поне на мен така ми идва. Малко по-трудно и начинът и на изказ не е така лесен за разбиране, както примерно когато четях Хуангбо Райом, нали, с тази си книга, но все пак тя е съвременен роман, нали, това е доста по-стар роман. Интересна историята, нали, тя е отвъд това, че Ан Джин е поставена пред избора този мъж или онзи мъж, за кой мъж да се омъжи и как всъщност нещата са много по-дълбоки от това. Аз дори ви загаднах как тези два мъже са архетип на нейния баща и на нейния Калеко. Калеко, мисля, че беше думата. Калеко. Да, надявам се, че е така правилно се изразявам. Изобщо Ян Джин като героиня тук, начинът и на мислене и всичко ми беше много интересно. Тя като персонаж. Тя е по-емоционално дистанцирана, такъв тип човек е и също беше интересно да видя нея в как мисли тя в връзка, когато е. Имаш неща, които можем да я опрекнем, неща, които сме съгласни с нея, но Янко Иджа казва, че иска книгата, когато някой говори с тази книга, да не казва книгата е добра, книгата е лоша, книгата е това, книгата е онова, защото всичко е субективно. Просто остави читателя сам да разбере. Затова спирам до тук и оставям вие сами да разберете книгата за себе си, да я усетите за вас и това е. Още малко книги, добре. Това вече е книга, за която съм ви говорила. Имам цяло едно книжно видео, книжно ревю за тази книга. Ще сложа линк ето тук и пред в описанието. Също ще сложа линк към него, ако искате да разберете по-подробно. Мисля, че 1 час ревю за тази книга. Там готвихме, говорихме за книгата, включвах се от време на време. Много дълго книжно ревю. Ако сте хвърлили око на тази книга, искате да я прочетете, препоръчвам ви да изслушате отделното ревю за нея, защото тук съвсем накратко ще кажа няколко думи, че това видео също стана много дълго. Вече няма да събирам толкова много книги, имайки предвид колко много говоря, няма да събирам толкова много книги. 2-3 достатъчни са. Айде 3 да са и 3 книги да са достатъчно, за да ви говоря. Да, 3 книги достатъчно. Повече от 3, значи аз няма да се спра, да трябва 3 часа мен да слушате. Така, Шах и Мат, казах ли това издателство, кое? Да, казах. Добре,
Следващата книга, която прочетох, е Шах и мат от Али Хейзелвуд. Издателството е Soft Press и хубава корица. Аз още в началото... Тя има и още една корица, но не знам на кое издателство е. Розова, но аз тази книга така държах да си я купя с тази корица и много си я харесвам. Значи, истината за тази книга е, че аз най-вече я купих, защото е свързана с един процес на изцеление в мен. Аз съм говорила в едно друго видео, че работя... Днеска се размислих и сметнах, че от 7 години, 8 там някъде, аз работя върху това да healing, да излекувам себе си. И си казах, вау, то почти десетилетие ще стане. Така си казах. Тъй, доста проценти, така, ако съм имала да чистя 100% от себе си, в годините, особено през 2020, така, трета там беше моят пик, 2024 също. Да, 2024 също, замислих се за нещо. Бяха години, 2024, там и трета бяха годините, в които най-много причистих неща и така позавършах първи етап, защото аз казах в това видео, в което говорих за тази книга, говорих, че процесът на изцеление от моят личен опит, аз съм разбрала, че има два етапа и че първият е по-трудният, защото там трябва да изчистиш най-много и там трябва да се обърнеш към болката, да я огрееш със светлина, с внимание, искам да кажа. Изобщо там е момента, в който падаш, ставаш. Така се случва, докато втория е, че по-лесният, защото там си по-осъзнат. Научил си много повече от целия процес. Там остават едни по-малки проценти на изцеление. Той е по-творческия процес, който може да видите при много артисти, писатели, музиканти и така нататък. Художници също. Изобщо хора на изкуството. Той е по-лесният, защото там си вече по-осъзнат, научил си много повече от опит, имаш повече съпричастност, т.е. там си много по-зрял изобщо да погледнеш на всичко това. Много по-осъзнат, по-интроспективен, много може да видиш просто сякаш отвъд себе си ситуацията и много по-лесно се случват нещата, докато първият там е моментът на заблуда, там има дупки навсякъде и може да има мини полета и ти не знаеш къде точно има и откъде нещо ще избухне. Той е този процес, който продължава дълго време, за всеки човек различно зависи от личността. За мен лично за сега са 2 периода. Даже по едно време си мислех, че вече стават 3, защото третия е по-скоро, третия е период, в който ти осъзнаваш, че хората си мислят, че като се пускаш миналите, няма да кажа миналото, защото не съществува така да се каже, миналите опити, които имаш, опити, които вече си преживял, тези опити хората си мислят, че ги трябва да казват затварям една страница от книгата или една врата от живота си, отварям друга. Тоест ти затваряш нещо някъде. Но тези месеци осъзнах, че третият етап е момента, в който всъщност ти пускаш нещата. Тоест, третият етап е моментът, в който осъзнаваш, че не трябва да има затворена врата, не трябва да има затворена страница. Трябва всичко да бъде отворено. За тези неща трябва да се пуснат, да излетят всъщност. Ти трябва да отвориш тази врата на съзнанието си, амигдалата, ако трябва, така да се изразя, и да го почистиш. Т.е. трябва да го освежиш. Трябва да изхвърлиш всичко отвътре, да отвориш вратата, да го изхвърлиш, то да полети, да си отиде и вече да е бяло платно, на което ти отново да рисуваш. Това е етапът, в който ти почваш да осъзнаваш, третия, аз така си мисля, да осъзнаваш това и да си казваш, че трябва да пуснеш нещо. Не затваряш страници, не затваряш глави. Всичко трябва да е открехнато, защото трябва да излезе оттам. И не отваряш нови страници, не затваряш никакви, просто продължаваш напред. Това е доста интересна тема, която няма в момента да говоря за нея много, но напоследък почнах да си мисля, че има такъв период, защото като медитирам, аз много често лекувам себе си напоследък. Последните няколко месеца чрез медитация, в които си представям светлина, имам си мой си начин, какво точно си представям и как нещо работи за мен. И всеки път, който медитирам, аз си представям как отварям тази врата и всичко просто
излита. Лети около мен и ме заобикаля и лети се разпръсква на някъде. И аз го наблюдавам и влизам в някакво пространство с много сърца, светлина, което е любов, светлина, където има мир, тишина, лекота. И гледам на всички тези неща, които излизат тази бяла врата, като че си тръгват. Пускам ги вече с лекота и нямам нужда да ги задържам и да ги държа в себе си и те да ме определят. Просто ги пускам да си продължат пътя. И ги гледам с спокойствие. Нещо подобно. Сякаш третият период е този тихото изцеление, в който не говориш много, не правиш много, просто седиш и наблюдаваш и пускаш нещата. Не съм сигурна все още, защото не съм сигурна. Това е процес. Хилинг, затова се казва healing process. Хилинг, пречистващ процес. Това нещо в всеки един ден се учи, всяка една стъпка, която правиш. Но почнах да си мисля, че има някакъв по-тих вариант все още, а може би само за мен е така, защото всеки лекува себе си по своя си начин. Но аз си мисля, че има и такъв период, така мисля, поне лично за мен, който е по-тихия, който е по-осъзнатия и той е като превършек към втория. Сега се връщаме на втория етап, който е, както казах, вече по-малко неща ти остават. Да кажем, аз при мен си казвам, че имам 5%. Някой ще каже 5% колко е малко. Не е толкова малко 5%. Представи си го така. Една година 1% ти чистваш. Втора година 2%. Или пък 6 месеца 1%. Още 3 месеца 2%. Тоест нещата, като си ги кажеш 5%, не си ги представите, че те се зареждат за част от секундата и ги пречистваш. Това е процес и всеки го извървява по своя си темпо. В моя случай аз извървявам тези 5% от 2024 насам. Вече сме средата на 25-та и аз още знам, че съм в тези проценти някъде там и работя върху себе си, върху тази част, наистина да дишам с лекота. Така че искам да кажа, като ви кажа 5%, да не си го мислите, че то е и така. Това е лека по лека се случват нещата, стъпка по стъпка. А първият период, той е така малко по-неприятния, много неприятния. Той е с падания и ставания, но вече втория е по-осъзнатия, по-креативния, както казвам, по-творческия, вече имаш по-осъзнатост, може би дори респект към себе си, уважение, съпричастност към себе си, който е един вид любов към себе си. Защото любов към себе си не е само да си слагаш маска за лице или да си казваш, че се обичаш или да се обличаш хубаво. Това са израз. Но аз вярвам, че любовта е състояние на душата. Така си мисля аз. Състояние, в което ти плуваш всеки ден. Това е едно състояние. Ти го създаваш. То не е емоция или чувство. Защото чувствата и мислите, те идват и си отиват. Но някак си състоянието за по-дълго време може да се задържи. И той изисква много повече работа на много нива от личността на човек. Така мисля аз, не знам. Сега правя книжно видео, ще спра да разсъждавам толкова. Ако ви е интересно, мога да си направя едно отделно видео, където да си е към The New Beginning Show и там преспокойно можем да си говорим за тези теми, но тук сега това. И третият период, както си го мисля аз, е този, който е всъщност сякаш е като подточка на вторият. Сякаш аз си мисля, че вторият период има много подточки. И първия има много подточки. Представете си го така, не е права линия от тук до тук. Има много подточки, има много други пътища, малки, по-кратки, по-дълги пътища и всичко, ето е така, докато ти достигнеш до този момент, в който се чувстваш по-добре, но нека си ти го усещаш. Аз просто усещам себе си, как съм по-готова да пускам, как съм с повече съпричастност, как вътрешно желая да имам тая свобода. Ти просто го усещаш, тогава по-лесно изчистваш. Това е много интересен процес. Аз продължавам да го изследвам и може би така в бъдеще ще се включвам с някакви мисли относно това. Но определено от втория етап нататък и с неговите подточки, а пък ако има и трети и четвърти етап, не знам вече, то със сигурност вече е много по-лесно, защото му се вижда финала, както се казва. То може дори и цял живот да продължат тези периоди малките, не знам. Може пък не знам, човек
Никога не знаеш, защото Габриел Бърнстейн казва, че хората, които срещаме, са и наши задачи. Понякога някой човек се шегува за нещо, а на теб става гадно. Отключва се нещо в теб. И ти разбираш, че този човек отключва нещо старо, което ти трябва да излекуваш. Така че никога не мога аз лично да съм смела и да кажа, аз на 100% съм се излекувала всичко, супер съм. Никога, защото никога не знаеш, нищо не знаеш в живота как може да те изненади, да ти каже, знаеш ли, че тук трябва да поработиш още малко върху ето това. Затова ти пращам тези хора или тази ситуация, да ти помогне да го осъзнаеш. Никога не знаеш. Просто това е един процес, който продължава, когато продължава, но минали първия, това съм 100% сигурна, оттам нататък е по-леко, защото просто ти си изчистил много повече. Изчистил. Това е като кариес на зъба. Нали знаете, когато правят зъбите, той дълбае, докато не изчисти черничкото там, кариеса и не остане беличко в зъба и после го запълва. Докато не изчистиш целия кариес, както се казва, и не видиш там белота, нали трябва тази белота да я запълниш с нещо, дали това е правилен пример с кариеса? Може би до някаква степен. Да, може би е правилно. Трябва хубаво да изчистиш кариеса, за да можеш да градиш нещо ново. Нали, за да може да е здрав зъба, за да може да му сложиш там лекарство. Някой път слагаме лекарство, за да се лекува, защото зъба може да е в много лошо състояние. Но ако кариесът е малък, то само се почиства и веднага се пломбира. Това е същото. Нали, първият етап е, представете си един зъб, който е в много лошо състояние и трябва докторът, зъболекарят, нали, да лекува този зъб 1-2 седмици, примерно, за да го излекува хубаво и чак тогава да го пломбира. Но имаме и такъв момент, ако ходим всяка година на зъболекар, имаме малко кариесче, то следователно той просто леко издълбава, почиства набързо и пломбира. Това е същото. Малкият кариес е вече от втория етап на там. Много по-лесно се пречиства, много по-лесно преминаваш през него. Ти си вече по-осъзнат, нямаш толкова и страх. Определено може да имаш повече любов към себе си, съпричастност, по-осъзнат, да рефлектираш по-лесно към себе си. Много по-лесно е така, мисля аз от моя личен живот и моя опит, не знам при всички дали е така, докато първият е наистина зъба, който е в отчаяно състояние и там се изисква наистина така внимателна работа и продължителна. Ето такова нещо е. Защо ви разказвам всички тези неща 10 минути, нали? Разказвам ви ги, защото тази книга беше част от моя втори период, тези 5%, за които ви говоря, на освобождаване от минали опити, в които аз отричам, реджектвам ги, разбирате ли, реджектвам ги, не ги приемам, това е. И имах такива някакви споразумения, грешни, аз съм го разказвала в едно видео, няма тук сега да разказвам пак наново, че много ви говорих за периодите. И тази книга за това я взех. Защото доста дълго време усещам, че за да пречистя там едно нещо, което има някакъв блокаж, но грешно споразумение, сключено в годините, аз трябва нещо да направя. И това, което е в ума ми, аз вярвам на интуицията си, на това, което така чувствам отвътре за правилно, че една част мога да си помогна чрез книги. Другата част е по друг начин работя, нали, за да пречистя това споразумение. Не е само чрез книгата, не си мисля, че прочетеш 1-2 книги и хоп, веднага става. Но искам да кажа, че правих си други неща, които са свързани пак с това да обичам себе си, да съм по-осъзната и пак да комуникирам със себе си. Разбирате ли, да си интроспективен, но една част от това, което усещах е, че трябва да направя това, от което аз се чувствам толкова кринч, да чета романи. Такива романтични романи, не знам как се казват. Романтика, книги. И не знам защо тази книга се ми е в ума. Тази книга аз си казвам, тя е такава за young adult, такъв тип жанър, нали, книга, няма да я чета, не. Обаче аз вътрешно себе си, нали, съм ви разказвала това нещо, усещам, че няма да стане, трябва да е тази книга. Това е, стига вече, просто аз имам някакви мисли, които ме спират, някакви прегради, които аз съм си създала в ума и те ми казват, че това е. Ще пробвам други неща, но те като не помагат, просто защото така трябва да бъде. И затова си купих тази книга и честно казано така, след като видях, че не е толкова кринч, записах дори видео, аз съм ви казала, че мен ми е кринч да говоря за такъв тип книги. Тоест, когато те е кринч от нещо неловко, просто го направи, това е най-добрият начин да го излекуваш, аз така мисля. Беше ми кринч да чета такива книги, още повече пък да ви говоря за такива книги и направих и двете. Прочетох
и 1 час пък ви говорих за тая книга, така че определено добре се срещам с това, с тази неловкост, която имам в себе си, да я изчистя, нали. Но това е по-лесничко нещо, казах вече, това е втория период, там под точките на втория период, по-лесничко, по-лесно става, ти вече някакси изпитваш по-голяма увереност и сила, че това е само в ума ми, аз съм си го изградил така, не е така, това, че аз си мисля, че така, не значи, че е така. И всъщност видях, че не е толкова страшно, четеш такъв тип книга, нито да правиш такъв тип видеа и всъщност може да научиш много от такъв тип книги, които има, нали, така повече романтика. Човек не трябва да се ограничава, просто понякога ние сключваме някакви споразумения с себе си, които много ни блокират да продължаваме да вървим напред и трябва наистина така да се опитваме, колкото се може повече да ги виждаме и да ги goodbye, go away, И тази книга беше заради това и тогава започнах да чета и след нея се чувствах по-добре, просто защото си казах, ето видя ли, не е толкова страшно и някакси имаш едно такова вътрешно усещане на мир. Направих го, нали, видях, че не е страшно, видях, че не е толкова кринч, така дадох воля повече на романтичната си част да си е по-спокойна, нали, като я прочете, но аз преди нея срещнах една друга книга, Пътуващата книжарница на Ария. Аз съм ви говорила в едно друго видео за нея, че аз почнах първо с нея, с Пътуващата книжарница на Ария, за да пречиствам и после преминах към тази. Та е така, аз в днешно време вече минали толкова месеци, как се чувствам, много по-добре и дори в момента лично не смятам, че чувствам това вече за неловко и притеснително. Не го чувствам просто защото като го направиш е така. Батерията ми ще падне скоро, трябва да побързам. Много по-добре се чувствам и изобщо като говорим за романтика и като говорим за романтични книги и да правя видеа да говоря с такъв тип книги, чувствам повече лекота, повече спокойствие и приемане, а не да се боря с такъв тип неща. Някой ще си каже, нали, то какво нещо е, ама аз ви говоря за неща, които са втория период, нали, неща, които във времето, малките кариещета, които има. Нали, аз ви говоря за малките кариещета, те нормално да не са такива като големите. Така, чувствам се по-добре, не знам защо реших сега да ви кажа тази информация, нали, така че се чувствам доста по-сприемане, даже вече не му обръщам такова голямо внимание. Така че смятам, че се застъпва някаква, аз ги наричам cozy vibes, някакъв уют в мен, който ме кара да се чувствам по-комфортно с себе си и с това, което искам. Аз съм ви говорила, както казах в по-голямото видео за тези неща и там ще разберете по-подробно за какво точно говоря, нали? И да преминем към самата книга. За какво тя се разказва? Главната ни героиня Маури и главният ни герой е Нолан Сойер. Сойер? Не е Нолан. Нолан ли беше? Момент. Маури си я спомням. Нейното име Нолан Сойер. Много съм добра, как ги помня тези имена. Вау! Изобщо не знам. Значи, ако се запозная с някой, ще му забравя името на секундата, но иначе книга прочела съм я преди 3 месеца, спомням си имената. Дилемата в моя живот, то не е дилема, то е иронията в моя живот. Както и да е. Това са главните ни герои. Значи, каква е историята? Всичко започва от Маури. Тя обича от малка да играе шах. Но се случва нещо в живота й, в което тя си казва, аз повече шах няма да погледна. И така, всъщност, години наред тя спира с шаха. Няма да се занимава с това. Има така едни трудни семейни проблеми. Има някакви трудни семейни проблеми. Тя е глава на семейството, защото майка има така здравословни проблеми и не може да се грижи толкова за Маури, за двете й сестри. И Маури, като по-голяма сестра, реално взема ролята да се грижи за семейството, но под това се крие много болка, крият се неизказани неща. Тя прикрива страховете си, чрез това трябва да се грижа за сестрите си, трябва да се грижа за майка си. Аз съм глава на семейството, бъра, сточа дъра. Има много по-дълбока е темата. Какво се крие зад всичко това и тя да се откаже от шаха. Обаче в един момент нейната приятелка й казва там за благотворителна цел да участва в една олимпиада за шах. Тя не искаше, но с най-накрая някак си я убеди, отиде и тя победи Нолан Сойер. Той е номер 1 шахматист в света. Тя, която
дори не е нейно хоби вече, го побеждава и оттам вече интернет пространството, света на шахът поводява коя е Маори, коя е тя, как го победи, какво се случи. И така историята се развива. Някак си нещата се случват, че няма да ви кажа как, но някак си тя се случва, че влиза в шах клуб, започва да се състезава в времето, тя пак се състезава с него, имаме романтика между тях двамата, може би някои хора се чували, че Али Хейзелвуд има така много по-пикантни, спайси моменти в книгите си. Тази, за щастие, не е такава и ако сте хора, които предпочитат по-малко спайси моменти, определено тази книга е за вас. И така се случват нещата, че те се срещат, има там колебания, най-вече от страна на Маори. Тя постоянно бяга от връзки, взаимоотношения. Всички тези връзки, които има, са много мимолетни, колкото да се изгради някаква стабилна връзка. Тя бяга от такъв тип връзки, ще разберете защо. Тоест тази книга има така много психология. Човек може много да мисля. Ако ми гледате ревюто, в което съм говорила 1 час за нея, ще видите колко неща има. Колко, особено към края на видеото, по-към края, там където съм с едно червено горнище, червен свичър, там говорих повече за тези неща, за да има отворена комуникация между хората, какво означава frankness and openness и как това са две различни понятия в взаимоотношенията с хората, за емоционална интелигентност се обхваща темата, страховете на хората, които им пречат да продължат напред, изобщо за травмите, които оставят в нас. Книгата обхваща много така сериозни, дълбоки теми. Също просто трябва да четеш между редовете, за да го схванеш, тъй като аз обичам да чета психология, философия, това са ми интересни неща, постоянно гледам и чета такъв тип съдържание. Аз веднага, като прочета някаква книга, дори да е романтична, веднага ги хващам. И дали авторката искала съвсем осъзнато или пък така се случи в процеса на писане да включи такива части, не знам. Аз веднага ги хващам и започвам да философствам. И затова наричам себе си, че съм soul reader, който разсъждава на всяко едно изречение. Книгата е доста интересна. Много ще научите за шах света, за шах индустрията. Ще научите много понятия в шаха. Гледам, че много ще ви... Али Хейзелвуд има това... Аз от книгата и разбрах това... Тази дарба да говори за спорт и то по такъв начин, че на теб да ти е интересно, дори да не се интересуваш изобщо от шах и така нататък. Аз казах във видеото, че Нолан е любимият ми персонаж в книгата. Той е изключително интересен персонаж. Аз подробно съм говорила за неговия характер. Изобщо как е изграден той в голямото видео. Ще разберете защо си го харесвам много. Освен, че е така емоционално доста зрял, изобщо като характер е доста интересен. Маори също много ми харесва, защото тя в процеса цялата книга много се развиваше. Тя беше този герой, който израстваше, докато Нолан сякаш беше човека, който тя трябваше да срещне, за да й помогне да израсне. Беше много интересна книга. И двамата си помагаха по някакъв начин да израстват. Интересна книга, така доста открито Али Хейзелвуд говори за много теми, които са в обществото, обществените норми, които се налагат. То такива ненаписани правила. Историята е много компонентна и си заслужава, според мен, да се прочете тази книга. Следващата книга, която прочетох, е ето това кратко книжле тук. Това е двуезично помагало, което си купих. Знаете, че аз искам да стана по-добра в английските език и преди да започна Welcome to the Hyunam Dong Bookshop, аз тогава се бях малко безсърчила, че книга няма да мога да прочета и тогава видях ето това помагало на любимата си детска приказка. Изобщо анимация, искам да кажа, на Красавицата и звяра. Едновременно харесвам историята, едновременно учиш английски. Тази книга според мен е подходяща за по-маничките деца, които примерно първи до 4 клас, примерно, или за хора, които по принцип е чужд. Труден английският език, това е хубаво, защото е двуезично. От тук, момент само да погледна, тук имаме на английски написано, тук имаме български превод и това е много удобно, особено с деца. Примерно, ако искат родителите да си ги учат и вкъщи, не само в училище да се учат на английски. Такъв тип книжки също според мен са много интересни. Той има и още тук, можете да видите различни. Чрез любими техни анимации, принцеси, могат да учат
нали, имаме английски, имаме български, но трябва да се внимава да не се чете само български, и то, нали, английски да не се чете и да не се тренира. Трябва да е под внимание, че децата така някой път, ако ни е много интересно, обичат малко по-набързичко да мине, но смятам, че е подходящо, защото има така, ето тук дори имаме и думите написани, нали, преведени, искам да кажа. Не всички думи са преведени, но ги има. Това, което ми хареса, че в края дори има и игра. Ето тук има игри, имаме цял речник с думите. Има и различни игри, които на децата мисля, че ще им бъде интересно и така ще учат под формата на игра. Ето тук, примерно, вижте. Тоест, доста интересно е за деца така да учат английски. Това също мога да кажа за книгата. Само това, което не ми допадна, е начина, сякаш по който е преведено на български. На мен ми се стори някакси неестествено, не знам, имаше нещо такова, което на мен така ми се стори, не знам, дали аз така се заблуждавам, но смятам, че е добър начин децата и вкъщи да учат английски така, чрез двуезични помагала. Не е нещо сложно, изреченията са много кратички. Смятам, че е интересно. Има и игра. Препоръчвам така за по-малките или за хората, които са като мен и английският им е труден и искат да започнат от някъде. Това също е добър вариант. Това е на издателство, кое през издателство се занимава с такъв тип книжки. И последната книга, която бях забравила, че е към тази класация, е ето това тежкото четиво, което четох много дълго време, и също имам цяло видео за тази книга, почти час, за всички фенове на BTS. Можете да го изгледате, можете и това да изгледате, и можете и цялото видео, защото там ще научите много говорих. По-официално да ви представя, прочетох книгата Beyond the Story, 10 години от историята на BTS, от писателя Мьонг Сунганг със съдействието на BTS. Тяхното съдействие как е? Чрез интервюта. Били са интервюрани в рамките на 3-4 години, нещо такова беше. И тук техните думи, всичко от тези интервюта е включено тук под формата на като цитати, мога така да го нарека. Като цитати. Да, това на кое издателство е? Сиела, мисля, че беше купил книгата, но не съм сигурна. Да, Сиела. Това е на издателство Сиела те. То си го пишело тук, кой да види обаче. Така прочетох и тази книга. За мое щастие успях да намеря втора ръка и то на доста изгодна цена. И си всеки качеството е добро. Нали, не е скъсана или нещо подобно. Тоест, вау! Аз не очаквах, викам сега, може би, като е толкова ефтина, ще има някой недостатък, но не е така. Доста съм си отбелязвала, виждате ли, което тук. Чакайте да обърнете така. Доста съм отбелязвала книгата. Беше ми доста интересно да я прочета. Имаше неща, които не знаех. И тъй като аз не съм старо арми от 2013, така и тези години до към 2016, на мен така повече ми се губят с тази група. И затова толкова ми беше интересно да прочета книгата, защото знаех, че ще има информация. Но си признавам, че може би можеше още повече информация да сложат за тези години до 2016. Има информация, не е малко, но така ми се искаше повече да има. Вече оттам нататък, аз някъде към 2023 мисля, че се запознах с тях, когато почнах да уча корейски език. Не си мисля, че съм много добра в корейският език. Сега малко повече на английския пак съм се върнала и корейския малко от TikTok, ако уча някоя друга дума. Малко се стопираха там нещата, но не мога всичко едновременно да направя. И така, във времето, учейки корейски, стигнах и до BTS, то няма как. И оттам аз, нали, така видях тази група, много ми хареса смисъл в песните им. Защото най-вече това, което така ме привлече към тях, беше връзката, която имат. Тази връзка на респект, уважение един към друг. Някак си едно семейство съм. Не можеш да видиш това навсякъде. При всяка една група има нещо различно в тяхната връзка. Това много ми хареса и те са семейства, аз така ги наричам. Инициативите, нещата, за които говорят, инициативите, в които участват, песните им,
смисъла на песните, в който влагат, това, че говорят да обичаш себе си и такива тип теми, теми свързани с начина на мислене, менталното здраве, любов към себе си, теми, които мен горещо ме вълнуват, ако на някой не му е станало ясно, нали? И много ме впечатли тази група. И така си я слушам и аз от 2023 до сега доста неща научих за тях, но имаше така моменти, които не знам и си казвах, нали, в книгата може би ще ми се изяснят някои неща, доста неща така човек може да научи, но хора, които познават BTS от 2013, тази книга ще им е скучна. Просто защото аз така мисля, че ще им е скучно. За хора, които не знаят, ще им е интересно. Примерно, защото ще научат нещо ново, те няма да го знаят. Но тези хора, които ги познават от 2013 и 2014, то по-скоро ще им е да я купят, защото са, нали, армията от много години и просто искат да имат книгата от дома и да я прочетат, но не толкова за да научат нещо, което не знаят. Книгата е малко повече като Википедия, има така доста формално е написана информацията, добре обмислена. Аз първо си мислих, че е автобиография и би ти е седнали и са си я написали, нали? Но не, тя е биографична книга. Така че тук е по-различно, няма така тази доза. Но пък това, което може така да те трогне, е моментите, в които момчетата говорят, т.е. когато са включени техните цитати в книгата. Тогава е това, което дава живот на тази книга. Аз съм го казвала и в по-голямото видео. Това прави книгата истинска, чувствена, дълбоко докосващата. Иначе повечето информация е по-формална. Нали, примерно има информация за всеки един албум, кога е публикуван, кога е създаден, какви песни има, към повечето песни има информация как са създадени, какво са искали да кажат момчетата с тези песни. Не за всички, но за повечето. Класацията на албума, колко продадени копия има, с какво е помогнал даден албум и песен в тяхното развитие като артисти, да. Но книгата също хваща такива трудните им моменти в живота, да, като творци, нали. Обхваща моментите, в които те за първи път отиват в село и в общежитието, че пък чак до края, в който те... Да, тези моменти, в които те отиват в общежитието, трудните им моменти, когато са зелени, още моменти, в които са имали дисреспект, моменти, в които им е било много трудно, моменти, в които са искали да се откажат. Така да споделят се така в тип информация, има и такава много... И вече чак до края, докато, нали, името им не е познато по цял свят, ти може да не знаеш точно кои са BTS, колко са мембърите в групата, но си чувал, че са корейска поп-група и много хора я харесват. Винаги някак си до теб до това е достигал до ухото ти със сигурност. И до това тук, до последният им албум Proof My, който беше... ето я картинката, тук съм я сложила. Има и снимков материал. Proof ли беше последния албум? Да. Това, което много ми хареса е, че има информация за албумите. Има и тези QR кодове. Тук можеш да видиш много неща зад кадър, как примерно репетират даден танц, музикални видеа, много информация. Има тези QR кодове, аз казвам, че са предимство и недостатък, защото много бавят четенето, но всъщност пък и нагледяват информацията написана тук и е по-лесно да възприемеш, особено ако си нямаш представа за това, което се пише. Някой път те пишат, че са били на еди си коя зала, еди си кой концерт, еди си как е изглеждал перформанс, ама аз само на четене не мога да си го представя и тогава, като си сканираш кода и видиш представянето, тогава си вау! Имаше едни, които на тяхното представяне на песента On, имаше мисля, че на DNA и още в началото, там където имаше на представяне, защо си мисля, че имахме J-Hope и Jimin танцуваха на една сцена и дали един от тях беше завързани очи и танцуваше. И имаше едната сцена беше в един цвят, другата част друга и те не се виждаха, но бяха в пълен синхрон. Това бяха такава едни перформанс техни, които много ме впечатлиха. И така, да, книгата е доста интересна. Ще научите доста информация. На мен най-любимото ми от тази книга е, както казах, когато момчетата говорят, там техните
нали са ги интервюрали еди си колко години. Този музикален критик, ако не се лъжа, Мьонг Сонганг, добре, как произнасям името е друг въпрос. Той ги интервюрал и тогава, когато са включени тези мисли, техни чувства, мисли в книгата, дава живот на книгата. Те са ми най-любими. Аз, може би, само с тях най-вече съм така подчертавала, съм си отбелязвала, но аз съм ви чела. Даже в книжното ревю за книгата съм чела цитати от книгата. На няколко моменти, даже самото ревю започва с цитат, мисля, че на Емин Юнги. Така че струва се да изгледате голямото видео. Голямото видео изгледайте за тази книга. Ако сте армита, искате да знаете повече с тази книга. Видеото е около 1 час. Много повече говоря. Изобщо говорих за креативния процес. Дори включих моето творчество, тяхното творчество, това, което аз съм открила в музиката им. И как дадена песен се е създала, какво съм открила в техните песни, как смятам, че върви творческия процес и хората не виждат. Изобщо малко повече говорих за музикалната индустрия там. Много неща говорих. Струва се да гледате по-голямото видео. Тук по-накратко, нали, така споделям за тази книга. Така. Да, това и тогава не знам дали някой ще го изгледа чак до края, но се надявам. Интересно е видеото. Казвам, че тази книга, защо смятам, че е малко повече като Википедия, защото смятам, че тази книга е написана не от гледна точка да ни каже нещо ново за BTS, а да каже как стоят нещата, как те са се борили, опитвали, дали са се на процеса, не са се отказвали и нещата са се случили. Някак се затвори устата на всички хейтери, които си измислят техни истории за техния успех. Смятам, че за това е дадена написана тази книга, защото има много информална такава Википедия информация, за да даде фактите точно, нали, как стоят нещата. И така. Това е, което сега се сещам да кажа за нея. Да казах, че има и снимков материал. Ето, примерно, ето така една снимка ви показвам. Къде? Имаме различни глави, те са ето така обозначени, така се разделя цялата книга. Къде имаш още снимки? Защо не? Ето, още снимки, така снимков материал има. Видях, че някой човек беше на някакво ревю гледах и човека се изказа. Аз очаквах в книгата да има такива нали, зад кадър снимки, нали, защото е Beyond the Story. Не такива, нали, за списание снимки, нагримирани, наоблечени, но пък всъщност така са решили да направят книгата, нали, по-такъв тип книги, в по-такъв тип снимки, защото цялото съдържание на книгата е такъв по-формален стил. Така че така е книгата, но пак е интересна. На мен лично ми беше интересна, защото доста по-късно се запознах с тяхното творчество и следователно така много години от началните им години, когато са били зелени, ми липсват и от тук от книгата доста се научих и ми беше интересно, любопитно да разбера повече и да сканирам кодовете и да гледам видеята. За хора, които сега тепърва ще дойдат, ще се срещнат с групата, нали, хора, които наскоро са се срещнали, смятам, че книгата ще им бъде така доста интересна. Да, интересно четиво е. Най-вече това, което е много интересно е информацията, която се дава за песните. Има моменти, в които някой от мембърите се включва и казва защо е написал тази песен, как я е написал, какво го е провокирало. Има така някаква по-подробна информация за песните, можете да ги слушате, разбира се, може и да научите повече информация как, защо и поради каква причина са написани и като цяло, защо не даден албум, как се е създал, какво ги е мотивирало да създадат даден албум. Това в днешното книжно ревю разказах ви за всички книги, които съм прочела. Не са много, но не са и малко. В сравнение с миналата година, в която общо прочетох около 4-5 книги. Сега доста напред вървим. Тук са 6. Аз преди месеци прочетох още 5. 11 книги да съм прочела за сега, нещо такова, което е много по-добре, отколкото миналата година. Така, ще се радвам да ми напишете в коментар, чели ли сте някои от тези книги или бихте ли искали да ги прочетете. Ако сте ги чели, какво мислите за тях? Има ли армията, които ме гледат в момента? Харесвате ли азиатската литература, изобщо азиатската култура?
какъв тип книга обичате да четете и харесахте ли си някоя от тези книги да прочетете. И така, да, това са всичките ми въпроси към вас. И ви казвам чао, ще се видим в следващото видео. Не знам какво ще, не знам към коя плейлиста, книжната плейлиста или арт плейлистата, или пък за The New Beginning Show, тази, която е свързана с повече такива теми, като любов към себе си, увереност, нали, такива по разговори за живота я наричам аз понякога. Не знам каква ще е следващата тема, какво ще е следващото видео. Ще разберем. За сега ви казвам чао и се надявам видеото да ви е било така приятно и интересно и да сте научили нещо полезно за вас и да сте си харесали може би някоя друга книга да четете, защото четенето е важно. И така, да, чао! Грижете се за себе си, за своето вътрешно и външно тяло и be happy! Да, грижете се за вашият мир, щастие, грижете се за вас. Чао! Thank you.